много аз няма да издържат, не лъжа. Пастата няма нищо. Пастата е люта, така че ги... Аз бях дисквалифициран първи! Си държавай монета. Търговещам. Излезли мусората! И ви държавай монета. И ви държавай! Монета, монета, монета още малко. Сега още малко ще почне да реве. Излюта ли? Да ти стръпна устата, хе! Ева, говорете, защото нищо не мога да чуя. Я стъпча паста и да! Ако може се абонирайте за мен. Я не забравяйте! Не знам, нищо не правите! Аз си правя дизайните! Аватарите! Къде? Къде? И си престалирах! Ага, компана! Вие седем, уе! И за тех тюзаленки! Чекай. Мали, туди виж си пръст. Куче, лай да си живо и здрав! И ви изразявай, моля ви. Айде, кой ще отказвате? I like to move it, move it. Заплувате я? Кой ще победи? Айде да разбегвам. Сега искам да ви кажа, местете камерата отвън и трябва ви направят обиколки колкото се може с пастата за зъби. Идвайте отвън с камера, скъпа. Камера, идвайте камера.
Ако бъл. Така, 3, 2, 1, почвайте да обикаляте, почвайте! Давай, обикаляй! Обикаляйте! В дървото! Абе, до кога ще издържите? Преди час. Не. Направо, няма влог, ама колко да е влог? Окей, де. В момента сме на село, обичай. Добре ли ви е? Клякане, давай! Клякай!